Здравейте! Днес ще играем по Playtime Chapter 1. Забравих да играя, направо започнахме. Нищо. Това не е нашия проблем. Малко е бъгаво. New game. Skip intro. И нека да играем. Ладно, ще ме телепортира така. Няма да слушаме никакви касети. Да, аз знам кода. Напомнил съм го наизуст. Зелено, розово, жълто, червено. Но тук трябва да слушаме тази касета. О, what? Толкова ли трябва да е бъгава играта? Иначе знаме нещо, някакъв трик, където като е така, като компютър. И така го бутнеш. Не. Скачиш върху него и скочиш тук, можеш да се качиш. Така право съм го. Мисля, трябва да чакаме. 10 години. Ще скипна, за да не чакате. Добре, скипнал съм, не знам кога ще се отвори това. Или въобще да съм скипнал. Но единствено трябва да предполагаме. Това ви е трябва... О! Отвори се! Добре. Имаме синята ръка. Да, имахме скок. Добре. Вижте как ни е ръката. Не, много леко. Може да стигнем до там? Не. What the hell? Доста е бъгаво, защото е стара. Този път ще се опитаме да видим как точно изчезва пагиловите. Отваряме тук. Влизаме. Така. Тук. И гледам се. Нещо пропуснал ли съм, бе? Не? Я дайте пак, чак. Да видя, що не става. Май съм пропуснал този стълб, чак. Да! То просто телепортира, ужас. Мечтая си да отворя тази врата, хора. Мечтая си го. Аз нямам червената ръка, това е проблема. Да видим какво има зад нея. Ето там е ръката на Пагилови. Да, тя е червена там беше. Нека да продължаваме, няма да се това. Отваряме съвсем смело и се продължаваме. Няма да слушаме никакви касети, защото са скучни. Взимаме това. Взимаме този.
Тук няма нищо. Взимаме ето това. Готови сме. Сега трябва да продължим тук. Толкова недостатъчно. Можем да минем. Слагаме го това. Взимаме червената ръка. Искам да я пуснеш при мен. Ето имаме ведерце. Чакайте. Имам идея. Ще се върнем. Затворим вратата. Не! Затворено е. Ужас. Нека да продължаваме. Не това. О, what? Бърка го това. Айде по пързалката! Има такова. Трябва там. Качваме се тук. Готово. Тук всъщност ще ви кажа, се опитаме да там знаем, че няма ток. Продължаваме нагоре. Може да вземем, няма да ни трябва. Ето Итан. Хващаме това, бутаме си го. Отиваме тук. Отиваме тук. Не. Добър. Чак да падна към него. Не. О, да. Чакайте, има идея. Как да направя? Отиваме тук. Чакайте, не. Не. Това е така. Хайде, ясно. Направо скачаме нас. Гледайте как не се виждате.
много по-силно от него. Той буквално умря на първата секунда. Ама това е наистина много дълбоко, защото не му се вижда края. Взехме касета, знам. Взе там, ама ние казах, няма да слушаме касета. В чаптър 2, само да кажа, тук тази врата, това са маки и това. Ако не сте гледали видеята, ви гледайте задължително. Много са яки. Вижте как се вижда Попи. Вижте. Вижте. Много яко. Така, минахме Poppy Playtime Chapter 2. А сега ще ви кажа чао.